Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с новините в 12. Аз съм Петя Козева. Православната църква почита днес паметта на преподобния Иаков изповедник. Светецът живял по времето на нечестивия византийски император Лъв Арменец, който възобновил иконоборческата ерес, отхвърлена от светите отци на Седмия Вселенски събор. Сведенията за свети Иаков изповедник, с които разполагаме, са доста кратки и непълни. Знаем само, че като се стремял още от най-младите си години към подвижническия живот, той приел монашество и умъртвявал плътта си с постоянен пост и молитва. Впоследствие той бил възведен в епископски сан. При царуването на императора и иконоборец Константин Компроним, свети Яков бил принуждаван да се отрече от иконопочитанието, но той не се подчинил на нечестивите иконоборци, за което бил подложен на много мъчения. Бил гонен, заточван, измъчван с глад и жажда и претърпял още много други мъки. Накрая той предал светата си душа на Бога, заради когото се подвизавал. И към новините от деня, лидерът на Атака Волен Сидоров коментира, че с вота в неделя руснаците са благодарили на Путин, защото той е укрепил държавата им. По думите му, Путин е направил от Русия една световна сила, каквато тя е била векове наред. Волен Сидоров бе гост в предаването на Жълтите павета по телевизия Алфа. Речта на Путин обобщаваше, той няма нужда да говори вече толкова аналитично защо се явява или защо е кандидат или защо е президент. Той само това, което казва, наистина е знаково. Аз благодаря за това, че оценявате какво се направи до тук. А той какво направи до тук? Той укрепи държавата. Руснаците му благодариха с този вот, че той укрепи държавата. Той направи от Русия една световна сила, така както тя е била векове наред. В различни периоди е имало сривове, имало е всякакви катаклизми, войни, в които са се опитвали да затрият тази сила от лицето на земята, неуспешно. И Путин им показа как тази държава, православна държава, подчертавам го това, защото напоследък станаха някакви разправи в връзка с православието. В момента това е най-голямата православна държава. И за нас, българите, е много важно тази православна държава да бъде силна. Защото ако тя е силна, то и ние сме силни. Всичко друго са приказки, които могат да бъдат разказвани в евроатлантически клубове, седянки, всякакви такива форуми. Сидоров коментира изказването на председателя на групата за приятелство между Русия и България в Държавната дума Александър Василенко, който заяви, че участието на Обединени патриоти във властта има смисъл. Ето една оценка, която казва: аз разбрах, че вашето влияние в властта има смисъл. Тоест, ние по някакъв начин променяме политиката, цялостната на правителството на България. Ако само това не се вика да остане, значи е имало смисъл нашата коалиция с ГЕРБ. Разбира се, тя носи много негативи, тя носи възможности да бъдем политически обезличени или пък... Това зависи от нас, разбира се, но има такава опасност, но пак казвам, зависи от нас. Важното е, че отвън, външния поглед е такъв. Т.е. хората казват, а вашето присъствие има смисъл в коалицията. За мен това е достатъчно признание, защото означава, че всичките нерви, компромиси, каквото там всичко свързано с коалиционните участие, си е струвало, защото е донесло нещо добро за България. Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп поздрави в телефонен разговор руския си колега Владимир Путин за победата му на президентските избори. Двамата лидери обсъдиха развитието на двустранните отношения и актуални международни въпроси, съобщи прес-службата на Кремъл, която отбелязва, че разговорът се е състоял по инициатива на американската страна. Президентът на Русия и САЩ са обсъдили развитието на двустранните контакти, включително взимайки предвид промените в ръководството на Държавния департамент на Съединените американски щати. Особено внимание е било отделено на възможността за организиране на среща на високо равнище.
Тръмп и Путин също са обсъдили необходимостта от координиране на усилията за ограничаване над преварата във въоръжаването и по-тясно сътрудничество за осигуряване на стратегическа стабилност и борба с международния тероризъм. При обсъждането на икономическото сътрудничество е бил проявен интерес към активизирането му, като конкретно е била спомената енергийната област. Тръмп и Путин също така са обсъдили кризите в Сирия и Украина и са изразили задоволство от понижаването на напрежението около оръжейната програма на Северна Корея. В разговора не е станало дума за отравянето на бившия руски шпионин Сергей Скрипал, което изостри отношенията между Москва и Запада. На въпрос дали тази тема е била повдигната, говорителят на Кремъл Димитрий Песков отговори отрицателно. Президентът на Съединените американски щати Доналд Тръмп коментира след разговора, че е обсъдил с руския си колега Владимир Путин възможността скоро двамата да се срещнат. Поздрави го за изборната му победа, заяви Тръмп в овалния кабинет в отговор на въпрос за телефонния му разговор с руския президент. Водихме много добър разговор и мисля, че вероятно ще се срещнем в близко време, добави той. Според Тръмп, възможни теми на обсъждане на такава среща на върха са над преварата във въоръжаването, Украина, Сирия и Северна Корея. Днес Министерският съвет обсъжда собствеността на язовирите в България. Около 150 са тези в тежко състояние. Идеята, ако общините не могат да ги поддържат, държавата да създаде търговско дружество с тази цел. Все още не е ясно какви ще бъдат нужните средства. Това ще бъде решено след като се уточни броят на водоемите, които стават грижа на държавата. Министърът на икономиката Емил Караников даде пример с язовир Бели Искър, за който ще бъдат нужни между 30 и 60 милиона лева. И още от гражданска защита започват превантивни действия заради информация за повишаване на нивото на водите на река Дунав, съобщиха от МВР. Очаква се речният отток на реката да достигне 11 000 кубически метра в секунда. Това стана ясно от информация на изпълнителната агенция «Проучване и поддържане на река Дунав». Превантивната мярка за подобна информация налага обявяване на първа степен на готовност при високи води на река Дунав. Очаква се повишаване на водните нива и в следващите дни заради очаквани валежи с водни количества над средногодишните стойности, както и повишаването на нивата на големите притоци в участъка над Железни врата. Създадена е организация и са информирани органите на изпълнителната и местната власт, диспетчерските пунктове на електроразпределителните и ВИК дружества за очакваните опасни явления. От регионалните звена на гражданска защита ще следят актуалната информация за водните нива, както и за залетите или застрашени от заливането участъци. Съвместно с органите на местната власт ще се организира наблюдение на речното корито на река Дунав, както и на критичните участъци, съгласно плановете за управление на риска от наводнения, защитните съоръжения и всички участъци на дунавските диги. Специалистите ще преведат в готовност техническите и помощни средства за ограничаване и ликвидиране на наводнения. Същевременно има готовности за информиране на населението чрез местните средства за масово осведомяване за предприети действия за ограничаване и ликвидиране на последствията от наводнения и правила за безопасно поведение и действия, за да бъдат предпазени от наводнения къщи, разположени в ниската част на село Сърница, са подготвени и разположени 200 чувала с пясък. Няма информация за застрашени, нито загинали и пострадали хора, уточняват от МВР. 55 167 зрелостници са заявили участие в държавния зрелостен изпит по български език и литература. Това съобщиха от Министерството на образованието и науката. 44 850 зрелостници искат да се явят на втория задължителен изпит по предмет по избор. Матурите ще се проведат съответно на 21-23 май 2018 година, уточниха от ведомството. И тази година най-много ученици, 13 820, са пожелали биология за втория си зрелостен изпит. Едва 782 ученици са кандидатствали за трети зрелостен изпит по желание. Изпитите по желание ще са в период от 29 май до 1 юни по график, който ще бъде обявен допълнително, уточниха от МОН. По време на дебата в ООН във връзка с обвиненията на Великобритания към Русия за атака срещу английския шпионин и биш полковник от Главно разузнавателно управление Сергей Скрипал, двете страни отново си размениха остри реплики.
Руски дипломати заявиха на конференция по разоръжаване на ООН в Женева, че Лондон не е изпълнил задълженията си, тъй като не е споделил доказателства по случая. Те подчертаха, че Русия е невинна до доказване на противното. Денис Давидов изтъкна, че лидерът на лейбъристката партия Джереми Корбин е поискал най-малко парламентарна оценка на разследването, но е получил отрицателен отговор. Не е нужно да коментирам повече, добави той. Потвърдено е, че Русия е унищожила химическите си оръжия след разпадането на Съветския съюз. Русия не е извършвала проучвания на новичок, въпреки че проучванията са продължили във Великобритания и много други държави, продължи руският представител. По думите му, атаката срещу Скрипал е извършена в Солсбъри, който се намира до правителствената лаборатория Портъндаун, където потенциално може да е произведен новичокът, акцентира Давидов. Британският посланник Матю Роуленд не е съгласен с Давидов, че Русия има право да види доказателствата, заявявайки, че той се опитва да обърка картината с подвеждащи процедурни аргументи. Давидов отговори на нападките, че на британските източници не може да им се вярва. Всички си спомняме много добре, че общественото мнение в тази страна повярва на думите на премиера Тони Блеер, когато той поведе страната си във войната с Ирак. Той потвърди и беше напълно убеден, че режимът на Дам Хюсейн притежава химически оръжия, но се оказа, че е бил излъган от собствените си съюзници, каза руският представител. Министерството на външните работи на Руската федерация покани на среща всички посланици на държави, акредитирани в Русия. Срещата е насрочена за днес, а поводът бе делото за отравянето на бившия полковник от главно разузнавателно управление Сергей Скрипал и дъщеря му Юлия. Захарова заяви, основната тема на срещата бе ситуацията около заявлението на Великобритания за използване на отровни вещества на територията й. В рамките на срещата представители на Руското външно министерство ще се опитат да предадат на чуждестранните си колеги гледната точка на руската страна по дадената тема. Припомняме, че на 12 март британският премиер Тереза Мей заяви, че има голяма вероятност за участието на Русия в случилото се в Солсбъри. От своя страна Москва неведнъж е отричала участие в инцидента с Скрипал, като е подчертавала, че обвиненията, направени от Лондон и други европейски столици, са безпочвени. В същото време Русия настоява за обяснение в най-близко бъдеще от британските власти по делото за отравянето на Скрипал в английския град Солсбъри. Това каза пред журналисти заместник министърът на външните работи на Русия Сергей Рябков. Очакваме час по-скоро обясненията на Лондон за случилото се и как те възнамеряват да се измъкнат от тази ситуация, каза Рябков. Той добави, че бурната реакция на Чехия и Швеция не отменя факта, че те имат възможност за разработка на веществото от типа новичок. Руският висш дипломат обвини Великобритания, че иска да използва организацията за забрана на химическите оръжия, да подкрепи обвиненията към Русия, че е замесена в покушението в Солсбъри на 4 март. Според Сергей Рябков, неверните твърдения, че правителствените сили в Сирия използват химическо оръжие, ще продължат и занапред, особено след военните успехи на правителството срещу бунтовниците в източна Гута. Рябков призова САЩ категорично да се откажат да нанасят удари по сирийските правителствени сили и Дамаск, тъй като това би било акт на агресия срещу суверенна държава. Много слаб сценарист е написал този блокбъстър. Така световно известният руски режисьор Никита Михалков коментира опита за убийство на бившия руски шпион във Великобритания Скрипал. Режисьорът на Сибирския връснар и Изпепелени от слънцето коментира и победата на Путин на проведените в неделя президентски избори в Русия. Слушайте, это очень плохой сценарист. Повод опита за убийство на Сергей Скрипал и дъщеря му Юлия във Великобритания Никита Михалков заяви. Много слаб сценарист е написал този блокбъстър, защото израелският политик Яков Кедми много точно го каза. Ако Русия искаше да го направи, никой нямаше да го разбере. Това щеше да бъде направено чисто и просто. Както го правят сериозните разузнавания. Да премахват човек в Англия, който беше разменен седмица преди изборите в Русия, това е една наивна анимация от 60-те години. Аз мисля, че огромен брой хора от целия свят разбира, че няма никакъв смисъл Русия да прави това. Че е провокация, провокация е. Но от друга страна има една чудесна китайска мъдрост. Хвърлят по мене камъни, хвърлят по мене кал, но аз съм река. Затова аз мисля, че в дадения случай тази провокация накара хората да гласуват за Путин. За мен тази победа е още едно потвърждение, че санкциите ни карат да се обвиняваме около личности. Аз съм благодарен на тези санкции, защото под тяхното давление отново доказваме, че сме нация, че сме страна, която иска да има своя силен лидер.
Руските пощи пък обявиха, че публикуват серия от пощенски марки по случай 140-та годишнина от освобождението на България и края на руско-турската война. На 20 март в чест на 140 години в рамките на съвместното публикуване на Русия и на България в пощенско обращение излиза серия от марки, посветена на 140 години от освобождението на България и края на руско-турската война от 1877-78 година, съобщават в преслужбата на руските пощи. Оттам уточниха, че марките са с размер 37 на 55 мм, с номинал 60 рубли или 1 лев и 65 стотинки. В тираж от 50 000 екземпляра. На тях са изобразени генералите Столетов, Гурко, Тотлебен, както и град Плевен. Това беше най-важното до момента. Не пропускайте Държавата днес в 18 часа и на Жълтите павета в 18.30. Хубав ден!